Стегнем ако си. Хубаво ли? Бах тя автогол. Готов ли се? Да, бележи. Ти виждаш ли всъщност? Не, ама напипай малко. А че за какво се и за ключи даже? За филмчето на бербатката. Има си и шпионка. Майтап няма, що не си направим и шпионка тук? Айде да и гледам. Стига, че то с моя гадния смях се записва много хората. Това смях ти така, просто и да кажеш нещо глупо на някой, нали, уж да го затапиш, ти като почнеш да се смееш, той се самозатапи. Аре бе, стига бе, че Мона Лиза нарисува вътре. Снимаш ли ме къс? Бутам почката. Чакай малко. Бутам я. Утре. А така че ти да много гадно. Перфектно ми дочек. Идвам точно е тук. Не, тези скъпки будат. Долното ще го дигна да им дойде надпис. Давай да излиза там и да... Добре дошъл. Добре, Самари. Ай, сега са го ждечи и ще приключва. Да, аз да им го чакам с... С това и не обяд.